Застраховка винаги до вас, как може да помогнем? Здравейте, размазах си колата в един стълб. Ужас! И какво искате от мене? Нали съм застрахован при вас, искам помощ. Аха, има ли пострадали? Не, няма пострадали. Добре, разкажете ми как стана това. Ами както си карах и взимах един ляв завой и колата ми поднесе... Само да попитам, докато взимахте този ляв завой, с коя ръка шофирахте? С лявата ръка, с коя? С лявата. С коя ръка пишете? Пиша с дясната. С дясната. Ами, за съжаление, господине, ние покриваме щети само ако сте шофирал с ръката, с която пишете. Затова няма как да ви изплатим абсолютно нищо. Какво? What the fuck, бе? Ти базикаш ли с мене? Да. И ще ви изпратя следващата фактура на 15, както обикновено. И познайте какво? Ще я платите, защото ще е двойна. Защото имате ПТП. Вие се подигравате с мене, бе? И ако посмеете да си купите нов автомобил, ще ви намерим и ще ви таксуваме двойно, защото вече сте имал ПТП. Не се наядахте направо, съсипахте ми живота, бе. Тук пише, че баща ви днес има рожден ден. Поздравете го от нас, желаем му всичко най-хубаво и не забравяйте да попълните проучването, което ще ви изпратим след малко. До чуване!